Ей ти, да ти, погледни това лице. За Боги, защо? Защо трябва да правя това интро, смисъл? Окей, счупих играта. Или не точно, това е очапката, спокойно не съм счупил играта. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в нашия модет сервер. Днес се намираме отново в нашето прекрасно място, което е доста променено. За малко ще ви го покажа на цяло, но... трябва да спря да правя такива awkward интрата. Смисъл, това нещо, което го видяхте току-що, най-вероятно, това е, може би, 15-тия път, в който го презаснемам. И... все още е толкова awkward. Та, нека преспим набързо, защото имам да ви показвам доста неща. И сигурност, дневната светлина ще ми помогне да ви ги покажа. Та, като за начало. Това представлява моята база на дневна светлина. И някои от вас може би харесват това, което виждат, други може би не го харесват. Аз честно не знам какво да мисля. Просто трябваше да направя нещо и направих това. Дори не знам какво трябва да представлява, просто ми изглеждаше пусто само с тези две колички там и тези две колички тук. И първичната ми реакция беше следната. Нека просто добавим още колички. И това бавно се превърна в ето това зелено тървено чудовище, което ще е пред мен. Но това си има и добра страна, защото имаме доста място за машинари и какво ли още не. Та, ако това нещо всъщност ви харесва, защо пък да не оставите едно лайкирино? Защо не харесвате клипа и не напишете коментар? Какво мога да добавя? Така, та, нека пристъпим към това нещо, което направих предния епизод, това голямо черно нещо. Ха-ха-ха, това каза тя. Или не съвсем. Та, тук има ступени работи. И аз не знам какво е ступено тук. Мисля, че е малко копър и айрон. Не знам, не съм сигурен. И просто сложих някакви работи, за да го изпробвам. И вътре трябва да има някаква лава. Нека всъщност се кача да видя дали всичко е правилно, дали всичко работи. Да, има някаква лава. В която ако падна най-вероятно ще умра, така че няма да се прави експерименти. И нека всъщност да ви покажа това цялото нещо. Завърших тази беседка тук, горе имаме стайче тук. Също така ще имаме един вход към нещо като мазе. Къде ще задържим Руди и най-вероятно там Рудите и най-вероятно тук ще бъде самия сторич, не знам, още не съм го мислил. Та, нека влезем в самата сграда и тук съм замислил още един голям вход, който в момента не мязна нищо, но нека го запуша, за да ви дам малко по-реалистична представа как би трябвало да изглежда в завършен вид. И тук ще имаме от тези плъзгащите врати, които ще са най-вероятно 3 на 4 блока. И ще има нещо като тайм вход. Или друго нещо, което си мислех, също така, това нещо да се отваря. И да имаме пряк път през самата планина. И път към нашите съседи, които се падат малко по-нататък. Преслав и Фризича. Може и да го направя така, не знам все още какво ще правя с това място ето тук. Просто го направя, за да запълва пространство. Та, нека влезем в самата къща и тази част тук не се е променила особено, с изключение, че направих ето това стълбище или по него започнах, тук долу си ни е мината. Та, от тук, когато се качим малко по-нагоре, стигаме до това място и това ще бъде реално първият или втория, технически е втория етаж. Та, това тук ще бъде втория етаж, на който ще има разни машинари и какво ли още не. Просто имаме стотици модове, буквално са стотици, с които може да се занимаваме. И е добре, че имам по-масивна къща, за да мога да разположа всичко, където искам. Да, това е малкото стейче, за което говорих преди малко, което се вижда отдолу. Това най-вероятно, и аз не знам какво ще бъде, най-вероятно ще бъде нещо за надолу. Тук се падаше мазето. Нека го осветя също. Та, не може да си осветяваме всъщност, защото имах доста спречквания с леклипери в близкото минало. Като, например, ето тук отпред, пред моята врата, смисълто, как спомняте, даже имаше снимка в Facebook страницата, всичко беше кабложнато. Та, това е моята къща отгоре,
както виждате, покрива не е завършен. Имам да запълня с това пространство и от двете страни, естествено няма мог дърво, защото това нещо погълна, не знам, сигурно една огора. Това нещо, което виждате тук и тези колони и какво ли още не. Та, ще трябва да се нафармя и малко дърво. Та, нека всъщност да тръгнем там, за да ви покажа нещо в базата на тези двамцата, които живеят ето там. И ще си потърся един special sapling. Мисля, че беше Magic Wood. И даваше едно изключително интересно, красиво, синьо дърво, което аз искам да използвам в билдовете си. Твоята кожичка, мишия кожичка, леклепер, където видях аз те... Сгащих ли та тука? Ага. Окей, ще предположа, че аз не съм върху себе си, но ако вие сте го чули, оставете едно коментара да ми кажете какво става, защото... Не знам какво се случва. А, между другото, още едно интересно нещо. Имам ето този ресурс пак. В момента ползвам ресурс пака на BWO, който е... О, най-добре дефалт ресурс пак. Това има някакъв смисъл. Но имам ето... Тези тук, Faithful и PureDB Craft. Исках да изпробвам PureDB Craft, но за съжаление, изключително много от модовете не се поддържат. А, поне от тази версия на ресурс пака. И трябва да си компилирам своя собствена версия на PureDB Craft. Та, кажете ми, ако искате да гледате клиповете с този ресурс пак, ще ме е интересно да знам. И между другото... Та ето намерих въпросното дърво, това е Blue Magic дърво, нещо си. Надявам се да ми даде поне един саплинг или може би два, за да мога да му го засадя обратно. Просто обикалях с часове наоколо и така не намерих саплинг от това дърво. Уши от баям са оплени, не знам какво се случва, но просто няма и няма саплинг. А, тук падна един. Нека набързо да го засея. Аха, ето къде отива гадния саплинг. Окей. Okay. Секунда се зачудих какво става. Та, забрах, че направих ето тази раница. Forester's Backpack. И вече когато мина насякъде и събирам разни биораути, например ето тук, ако ми дропне сид, директно отива в тази раница и оттам мога да си го взема и да си го сложа където искам. Дядам се да пусне още някакво саплинга въпросното дърво. А сега имам само един, който със сигурност няма да ми е достатъчен, защото искам да ги фармя тези работи просто в индустриално количество. Дървото изглежда уникално. Нека всъщност вземем един лог и да го разпарча. То са една дъски. Това представлява дървото. О, просто... сексапилистично дърво. Тъп, нека щупим ето тези листа тук. Холи моли. Защо дропна два саплинга почти един след друг? Не ми е ясно. Много, вери, много късмет имам тук. Пет саплинга от едно дърво. Шест с този. Холи моле. Чувствам се късметлия. Това е нещо ново. What? Hellbreak Leaves. Когато дойда в тази база, смисъл... Постоянно тръпвам вдъхновение, просто всеки път има нещо ново и то е изключително красиво. Та, това дърво ето тук, това дърво, кажете ми как може да изглежда толкова добре с тези гъбки, в смисъл, много ме радва. И как е точно над самата сграда, окей, окей, просто това е 3 goals ето тук. Та, между другото, трябва ми и още едно дърво, което съм почти убеден, че е в базата на Heaven и надявам се да не спойлвам нищо, надявам се, че всичко са си го показали в стримове и клипове, въпросните господа. Ще ми трябва едно дърво от ето там, не съм сигурен как беше, мисля, че беше палм нещо си. Надявам се да го има, защото май съм го виждал, той е едно такова по-жълтеникаво и ако... Та, през това време ще си поговорим. Просто нямам думи да опиша колко готино беше всичко. С изключение на някои дребни неща, като организацията на места, наистина им куцаше доста. Но още когато тръгвахме, даже плана беше следния.
Вената, Венци, идва при мен в Разград, аз оттам го взимам от гарата и с кола отиваме при Хеван Мулето, оттам пътуваме до София и плана беше, ние тръгнахме всъщност колко, 12 часа забавихме се един час тук и към 5-6 часа вече трябваше да сме в София, за да си направим чек-ина в самия хотел, резервацията, всичко. И естествено нищо не се случи по план. Да, нека ви разкажа какво се случи. Взехме Хеван, всичко беше нормално по пътя до тогава. И тръгваме по техния главен път, който те наричат магистрала. И виждаме един пушек в далечината. Това бяхме минали едно село, Долни Дъбник, мисля, че беше селото. Тук би трябвало да намеря този въпросния саплинг, нали? Окей. Нямам късмет. Тръгваме и гледаме с този огромен пучък от среща над самия път и просто една километрична опашка. Легит километрична опашка се беше оформила. И просто седим и се чудим, нали, спряхме за другите коли, седим и се чудим, добре, е смисъл това, че продължи кой знае колко часа. Има ли някакъв алтернативен маршрут? Намерихме един алтернативен маршрут, но така и не намерихме табели за въпросното село. И се върнахме в Долни Дъбник, там спряхме да си купим круасани в едно магазинче. Ело? Защо стана толкова тъмно? What the fuck? Буквално станах за една минутка да ти да изпия една чаша вода, защото просто гърлото ми беше пресъхнало. Като пустината муха ми беше, смисъл. Пълна суша. Да. Връщам се тук и просто тъмно, смисъл. Тъмно. Нека да потърся пътя наобратно към базата на Хеван, за да мога да преспя там нощта. Надявам се, че ето тук. Нямам нито координати, нито нищо, но виждам нещо малко по-светло. Да, това е къща му най-после ще... Добре, няма легло. Това е... Аха, ето го леглото, смисъл къде си изложил леглото. Това е типично в стила на Хеван, смисъл, как да ви го обясня просто. Хеване. Сега няма да му местя леглото обаче, защото ако умре, ще има бой. Как трябва да обяснявам самата магазинерка? Не каза, че има път и че тя минава през него. Но... Естествено я попитах за състоянието на самата пътна настилка, при което тя ми отговори следното. Има асфалт. Добре, смисъл, ние не се намираме в Зимбабве, знам, че има асфалт. Просто колко ще изле самата пътна настилка, това ме интересуваше. И в крайна сметка, ние минахме от този път и мога да ви кажа, че да, те наистина викат what the fuck или нещо от сорта. Нямам никаква храна. Това е единствената ми храна. What the fuck? Добре. Сърбима. Окей, смисъл... Да, това е единствената ми храна. Та сега ще ви опиша какво беше състоянието на пътя, по който минахме. И... През който реално се завъртяхме просто така в един огромен кръг. Представете си, че това тук е пътя. Съжалявам, Хеван, за щетите. Представете си, че това е пътя. И тук шахматно бяха разположени дупки, не знам, сигурно по половин метър дълбоки, един метър широки. И просто, ако минеш с повече от 50 км в час, зъбите ти ще изпадат, просто се натрошиш крайниците и като цяло няма да е много приятно. И може би един час драпахме по това пътче страничното, докато най-после не срещахме някаква кола. Спрях да я попитам хората и те се оказа, че и те са за София. Но са минали по някакъв
коренно различен път и те в момента и те търсят пътя за София. Не отклоним през някакъв път, който беше изключително тесен, но поне не беше чак толкова разкопан. И минахме покрай някакви военни обекти, стари. И преди да се усетим, вече бяхме в София. Настанихме се в хотелчета, което беше супер. Беше идеално. Окей, тук стана малък фал, така, няма абсолютно никаква храна. Надявам се да намеря някакви боровинкови храсти, нещо от сорта. Тук видях едни крушки. Едни ерни хубави крушки. Не ги взявам с тази круша. И преди да взявам другата, ще направя така. Защото просто отиди да събираш работи някъде другаде. Forester's backpack. Отиди да форестваш, някъде другаде. И това беше нашето приключение към София. Това следващия ден бяхме на Game Evolution и спах не повече от 2 часа. Като имате в предвид, че съм карал може би 9 часа на отиване по тези заобиколни пътченца и така нататък. Та между другото, това дърво, което виждаме ето тук, искам да видя как изглежда неговия саплинг. Не точно саплинг, а мисля ми е лок. Окей, то е бяло дърво, така че не ми върши работа. Върна на място му. В момента ви трябва храна и то спешно. Надявам се да са ми се възстановили ето тези хращите, тук берита и какво ли още не. Прекарахме, не знам, някакво час там. Полузаспали. И докато намеря сили, върнахме след това обратно и раздавах между другото изключително много автографи. Искам да благодаря на всеки от вас, който дойде и се срещна с нас. Дойде да каже здравей. И беше супер като цяло. В заключение на това, че бяхме изключително изморени, а на втория ден беше още по-добре. Сега отново ли всичко се напъха в тази чанта? Окей. Forester's Back, аз не мисля, че имам нужда от теб, така че ще живееш ето тук в този чест. И сега, ако мога най-после да си направя някаква храна, за да не мога да пълзе като шибан охлюв, в момента ще разчистя тази стаичка тук, защото ми трябва място. Трябва място за един моб, едно нещо, което ще направя. То е за BC Craft. И тук има едно интересно нещо, което се казва Assembly Table. И това ще ни е нужно за напред. За него са ни нужни един диамант, 4 диаманта с Diamond Gear и изобщо това тук е тегавина. В смисъл, това е тегавина за снапрай. Gold Gear, Iron Gear, Iron Gear, така, така и това идва. Това ще е трудно да направя и смятам да го направя off-camera, защото трябва да купая за материали. Това не е нещо, което искам да показвам. Та, всъщност, между другото, като казах, трябва да купая за диаманти. Се сетих, че може да направим нещо като Q&A, през който да бягам напред-назад, да събирам материали и още какво ли не. Та, ако искате да видите нещо като Q&A, напишете коментар, харесайте клипа. И кой знае, може би следващия епизод на Depact Pack ще е именно това, Q&A. А между другото, като казах Depact Pack, нашия мод на сервер, бях направено запитване на Facebook страницата си относно това какво искате? Ванила пакт или The Modded пакт? Тоест това, което виждате сега, The Pack Pack. Имаше много хора, които искат ванилата. И част от тези хора се предсняват, че просто ванилата е така ще изчезнала. Което спокойно мога да ви успокоя, че изобщо не е така. Ванила сервера все още си върви. Просто това в момента ми е интересно, както и на другите играчи и малко ще се позанимая с него. Естествено смятам да пусна епизоди от Ванила сервера, тъй като там имаме доста големи проекти, които чакат просто да бъдат довършени. И това ще стане скоро. Нека изкопая този кол, ето тук всъщност. Нямам никакво място в инвентара си. Ще ми трябва малко торчуи. Между другото, видях нещо в инвентара си, което така и не показах. Те всъщност са две неща. Ще направя малко пръчки ето тук. 24 торча, за сега би трябвало да са ми достатъчни, за да осветим това място.
И ако се чуете защо всъщност е толкова тъмно, реших да променя малко играта и да играя на Moody. Но може би е твърде Moody и ще дигна малко brightness, примерно на 65%. Нека експериментираме на 65%. Кажете ми как е. Ще взема ето този кол. Ето тук да си направим още малко торчове. Ако може да се намеря пръчките. Къде подявалите останаха пръчките сега? Сериозно ли? Сериозно ли трябва да разкарам тези всичките бокуци? Аха, вече имам пръчки. Това не ми трябва. Моля ти се, дай ми кола, тъпа игра. О, най-после. Да, 38 торча. Сега ще са недостатъчни, за да осветим малко това място. Всъщност аз не виждам смисъл да копая по-нататък, поне за сега. Тук някъде ще има стълба за нагоре, която ще ни води до горния етаж. Тук това ще... Всъщност, като казах стълба, защо пък това нещо да не бъде нещо като стълбище? Тук долу, по-точно ето тук, ще бъде самия подход към стълбището. И тук ще има нещо като серпентинеста стълба, която ще ни води до този етаж. И тук ще има една стълба за по-горните етажи. Смятам, че това звучи добре като идея. Амено, дониме. Прецаках си и то много яко. Сложих ето това обсидиан нещо ето тук. И съвсем изключих, че нямам диамантена кирка все още. И стана лек фал, защото не мога да го щупя по никакъв начин. И ще си постоя ето тук. Та, докато имаме вълна и трион, нека експериментирам с още нещо. А именно блокчетата, които ще използваме за самия таван. Ако това е грей вълна, сива вълна, смятам да направя тавана с бяла вълна. Не изглежда малко по-така като таван. Не е задължително всъщност да използваме вълна. Има сумата и други блокчета, които може да използваме. Като казах декорация, сетих за този невероятен мод, който дори не знаех, че имаме в мод пака. Това е просто срамота. Това е библиокрафт. И има някои доста интересни интериорни решения. Част, които видяхме в къщата на Хевън, аз си мислех, че са от Декокрафт. Мода, който реално е счупен и не мога да използвам крафтинг рецептите и тумения там за него. Което е срамота, смисъл. И той е изключително красив мод, но тук имаме почти всички неща от онзи мод. И имаме рецепти. Как се правят те. Но изисква така немалко материали, които аз все още нямам. Вече съм безстрашен, не питая любов към никого, защото имам хч камщик. Намерих ви някъде и с някои честито там спомням нататък, някакво село бях намерил и в момента имам камщик, който не върши никаква работа. Едно нещо иска да изпробвам и то е следното, нека всъщност изпробваме на ето тази стена, да се опитаме да направим синя. Синя стая с червен пот. Дами и господа, вече стаята е завършена, както виждате. И смятам, че крайният резултат е наистина впечатляващ. Не знам, честно казвам, но ми хареса тази комбинация на червено с синьо. И също като добавих тези бели покривчета от микроблокове. И това тук, ако не знаете какво е това, ще бъдат лампи. Но... Между другото, това не сме го правили от изключително много време. Та... Напишете ми в коментарите, ако гледате клипа до тук, до този момент, напишете в коментарите, коя е вашата любима риба. Това вече наистина ще бъде всичко от мен за днес, така че оставям ви с аутрото и чао!